Слава да бъде немито Ти, Всемогъщи Боже! Благодарим Ти, че имаме тая възможност да се събираме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син, Отче Святи и Праведни. Молим Те да погледнеш на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус и да ни помилваш и да ни благословиш. Молим Те, Господи Исусе, да ни подариш Твоята благодат, защото без нея нищо не можем да сторим. Молим Те, Душе Святи, Ти да ръководиш това събрание. Молим Те, Господи, да опази събранието ни от лъжеучители, от магьосници, от гадатели, от врачки, антихристи, лъжехристи, които пропадват лъждиви учения. Молим Те, Господи, да ни опазиш от този преперлив дух, който се надига понякога в някои хора, да се занимаваме с преперни. Молим Те да опазиш тия, които в момента пътуват по пътищата, да опазиш тия, които пътуват по въздуха, по море, да стигнат до предназначението, където са тръгнали. Молим Те да опазиш всички наши сънародници, които са пръснати по лицето на целия свят, там където са, помага им, пази ги да бъдат живи и здрави. Молим Те за Иванка, която се обади преди малко, смили се за нея, смили се за Ради, прекрати болките в стомаха и изцери я, Господи, и самата тя да се научи да се моли. Господи, помагай ни да вървим по Твоите стъпки и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Господи, ето в днешния ден Православната църква си спомня за покойниците, но това нещо да не стане за отклонение от пътя на истината, да не би някой от тях да почнат да ги викат на сеанси и така да навредат и да напълнат къщите си с лукави присъствия. Ние те молим за обладаните деца, които са натоварени, измъчвани. Ето, Господи, бехме в психиатрата, пълно е с младежи, млади, момичета, момчета. Господи, това са младеща на България. Смили си за този народ. За съжаление, това е плода на безбожието на атеизма. А няма празно място в Вселената и духовната празнота се запълва, както и вчера или днеска, не знам кога се празнува празника на мъртвите по целия свят. Пръскат се хиляди средства, за да плашат децата, да ги отклоняват от пътя на живота. Разуми нашите управници да излезнат с ясно становище относно този сатанински празник, в който празнуват празника на мъртвите. Ние те молиме, Господи, да запазиш децата и младежите на България от тая зараза. Сине Давидов, смили се за Димитър, развържи го от този страх, освободи го от цигарите. Молиме те за Атанас, развържи го от алкохола. Молиме те за Николай на Страцецка, освободи го от измамите и лъжите на лъжливите удоволствия. Молиме те за Николай на Марта, освободи го от демона на шизофренията. Молиме те, Господи, и на Стойна на Илия внук, освободи го от дух на шизофрения. Развържи и освободи насилваните от дявола. Господи, наши близки, роднини, приятели, молиме те за дома на брат Иван и сестра Мария, помилвай ги, развържи ги, освободи този дом. Мир дай, Господи, в домовете на християните, запази семействата на християните, да не се разлъчват, да не се разделят. Господи, милост за Твоя народ, милост за България, милост за страната ни, милост за Израел, опазени от природни бедствия, от катастрофални земетресения, наводнения. Господи, смили се за нас, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Свята Троица, благослови това събрание, благослови всеки, който е прекрачил прага на това молитвено събрание, ако е дошъл омъчнен да си отиде утешен,
Ако е дошъл болен, да си отиже здрав и царен в раните на Исус. Поклон на името Ти, Свята Тройце. Алилуя, слава Тебе, алилуя, амин. Амин. За дома на брат Иван, жени в народни носи и танцуват хоро. Не знам какво ще речи. Танцуват, не знам какво значи да танцуват. Ими не знам. Хелоуин беше с нощи. И излезе брат, излезе Божидар Димитров и каза, келтите са имали държава и тук в България, затова е, това е и български празник. Български. Да. А бе, какво български празник? Това го донесеха американците там. Не знам колко милиарди на годин харчат там. Колко? Са похарчили за Хелоуин. Милиарди, но той е глупав празник. Хелоуин. Защо Господ разпръсне евреите? Защо ги пръсна по целия свят? Е, заради тия празници. Ваал, Ашер, Вил, не знам какви, един след друг. И четете Еремия, четете Исаия, четете Езекиил, ще видите за кого ги наказва и що ги пръска. За тия сатанински празници. Те и с нощи дойдоха едни момчета, звънат на вратата. Искам банята бех и чакайте. Ами изламотиха нещо там и ми една маска стои. А, този празник, викам, не го признавам. На Рождество Христово заповядайте. Този празник е празник на Сатана. Момчета, да знаете, сатанисти, те надолу. Айде, постовите. А сега брат Георги ми каза, че всички телевизии казвали, какво беше? Лакомство или пакост? Пакост е, ако не му дадеш лакомство, ще ти направи пакост. Е така ли се учат децата? Да правят пакости. И поета е, какъв празник това? И дяволски, сатанински. Християните не трябва да участваме в тия сатанински празници. И после чудиме, главите ни болят, айде по психиатрите. Добре, какво каза брат Христо? Една песен каза, сила дай. Сила дай, да сме ти. Кой номер? 6-9. 6-9. Колко? 6-9. 6-9. 6-9-8. Защото песен е за сила, се изпокаи. 5-9-5. 5-9-5. Нека вече
570. Всичко кажи на Исус. Радост пея,
572. Една сестра ме попита в небето, ще се познаваме ли там, да, които тук сме се познавали? Да. Или съвсем други ще бъдат образите и телата? Ще се познаваме. И защо го казвам? Защото аз имах тая възможност да отида на небето, на Стъкленото море, и там покрай мен мина една жена, която работеше бояджийка. Тя беше изключително кротка женница, кротичка, облечена в бели дрехи, мина покрай мен и отлетя нагоре към Божия престол. И аз я познах, че е бояджийката от завод 6 септември. Така че ще се познавам. Отговарям на този въпрос. Сега, на тия въпроси на сестра Здрав, където ми пише, няма да отговарям, защото зависи от вярата. Некои си там, нали, се допи, до,
косвали до некоја икона, до статуја и получавали и церени и не знам какво става. Ми стават и церени зависи од вера. Ако ти отидеш там и пипа статујата и се подиграваш, какво и церени искат? Какво каза Исус? Исус го каза. Както Мојсей издигна варлината, на змијата на варлината, и којто погледнеше с вера оздравеа, обаче ако некој погледнеше с неверие, нема да оздраве. Също така ще бъде издигнат Божия Син на кръста и който поверва с вяра, помисли, че той умрал за него, за неговите грехове, ще получи. Който отиде да се подиграва, нищо няма да получи. Няма да получи нищо. Сега ние днес ще разглеждаме капалнята Витезда. Който първ влезе, защо така е? Ами не знам, защото Бог така го е наредил. Защо само Бог не е направил, па всички да оздравяват? Чета там некои тълкователи, защо Бог не е направил? Ами не може да му държи сметка ти, малко човече, на Бога какво да прави. Бог казва, който влезе пръв, оздравява, от която и да е болен. И така е било, и аз го вярвам, че е така. Защото има, не знам дали сте чували за Лурд във Франция, където има едно, а язмо ли го викат, какво е това, тето, неква вода, и който отиде там, и аз познавам Христина и дъщеря и Майя, отидаха в Лурд, защото другата и дъщеря беше жена в Италия, те я заведаха и видяха с очите си хора, които са били изкривени, парализирани, топат ги в водата, има там някакъв басейн, обаче предварително са освидетелствани, има цял екип от лекари, които го освидетелстват. Топат го в водата и почва да скача, излиза здрав и прав. Разбира се, всичко става с молитва, предварително, с покаяние, с изповед, причастие и го топат там. Човек скача и оздравял. И така до 1914, от 1858 година започва, нали там на едно момиче Бернадета се явява Света Богородица и казва, изкопайте тука. То е имало проблеми с очите, намажи си с малко кал очите и ще прогледнеш. Тя козарче е била, намаза си очите, намазва си очите, проглежда, отива, казва на свещеника и на кмета, те викна, я се махай от тука. Кой знае какво си. Обаче втори път идва и казва, иди кажи на свещеника. И той се замисли и казал, питай я, как се казва. И тя попитала, госпожо, как се казваш? И тя казала, непорочното зачатие. А то не разбира. И си повтарало, непорочното зачатие, непорочното зачатие. Казва го и те си за такова, взимат мерки. И сутрета прочетах там в една брошурка, 4445 души от неизлечими болести са изцерени в продължение на 50 години. Но след това, нали, брошурата пише, франкмасоните забраниха на тая комисия, я махнаха от там, за да не се прославя Божието име. Обаче след като са забранили, още повече хора започнали да оздравяват, когато се потапали в тая река. И сега евангелистите казват, не може да се потопи в реката водата и да оздравее. Ама не може, ама хората се оздравяват. Ето, не може да ме лъжи сестра Христина и дъщеря и Майя. Но Майя не е оздравяла, защото като я топили във водата, тя си казала, Господи, аз не съм чак толкова болна, като видела колко много болни чакат там, има по-тежко болни, те ги изцери. Абе, Майя, ти какво говориш? Значи Господ е ограничен и той има план, като тука на земята, колко да изцери, колко да не изцери. Ами и те ще ги цери, и те ще ти цери. Много е важно как пристъпвате към молитвата, когато се болим. Ако вътре в сърцето си говориш,
Абе, то ли ще ми цели, абе, тая ли ще ми цели, тая ще ми цели, сега тето се моли. Няма да получи. Но ако си съгласен, ако си съгласна с това, което молещия се изговаря, получава се. Получава се, ние сме свидетели, ние сме ги виждали тия работи. И така, сега ние сме на пета глава от Евангелието според евангелист Йоан. След това имаше юдейски празник и Исус влезе в Йерусалим. А в Йерусалим, близо до овчата порта, се намира капалнята, наречена по-еврейски Витезда, която имаше пет предверия. В тях лежаха множество болни, слепи, куци, парализирани, които чакаха движението на водата. Защото от време на време ангел слизаше в капалнята и разбиждаше водата. И който пръв влизаше, след разбиждането на водата, оздравяваше от каквато и болест да беше болен. И там имаше един човек, болен от 38 години. Исус като го видя да лежи и узна, че от дълго време вече боледувал, каза му: «Искаш ли да оздравееш?» Болният му отговори: «Господине, нямам човек да ме спусне в капалнята, когато се разбижи водата, докато дойда аз, друг слиза преди мен.» Исус му каза: «Стани, дигни постелката си и си ходи.» И на часа човекът оздравя, дигна постелката си и взе да ходи. А този ден беше събота. Затова юдеите казаха на изцеление: «Събота е и не ти е позволено да вдигаш постелката си.» Но той му отговори: «Онзи, който ме изцели, той ми рече: вдигни постелката си и ходи.» Попитаха го: «Кой човек ти рече, дигни постелката си и ходи?» А изцеленът не знаеше кой е, защото Исус беше се отдръпнал оттам, тъй като имаше множество народ на това място. След това Исус го намери в храма и му рече: «Ето, ти оздравя, не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо.» Човекът отиде и извести на юдеите, че Исус е, който го е изцелил. Веднага е докладвал. И затова юдеите гонеха Исуса, защото вършеше това, тези неща в събота. А Исус им отговори: «Отец ми работи до сега и аз работя.» Затова юдеите искаха повече да го убият, защото не само нарушаваше съботата, но и правеше Бога свой отец. И така правеше себе си равен на Бога. Затова Исус им рече: «Истина, истина ви казвам, не може синът да върши сам от себе си нищо, освен това, което вижда да върши отец, понеже каквото върши той, подобно и синът го върши. Защото отец люби сина и му показва всичко, което върши сам. Ще му показва и от тези неща по-големи работи, за да се чудите вие. Понеже както отец възкресява мъртвите и ги съживява, така и синът съживява тези, които иска. Защото отец не съди никого, но е дал на сина да съди всички, за да почитат всички сина, както почитат отца. Който не почита отца, не почита, който не почита сина, не почита отца, който го е пратил. Истина, истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва в този, който ме е пратил, има вечен живот и няма да дойде на съд, но е преминал от смърт в живот. Истина, истина ми казвам, иде час и дошъл е вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Божия Син и които го чуят, ще оживеят. Защото както Отец има живот в себе си, също така е дал и на Сина да има живот в себе си. И дал му е власт да извършва съд, защото е човешкия син. Не дейте се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа му и ще излязат. Онези, които са вършили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждение. Аз не мога да върша нищо от себе си.
Съдя, както чуя, и пресъдата ми е справедлива, защото не искам моята воля, но волята на Отца, който ме е пратил. Ако свидетелствам аз за себе си, свидетелството ми не е истинно. Друг има, който свидетелства за мен. И знае, че свидетелството, което той дава за мен е истинно. Вие пратихте до Йоанна и той засвидетелства за истината. Обаче свидетелството, което аз приемам, не е от човек. Но казвам това, за да се спасите вие. Той беше светило, което гореше и светеше, и вие пожелахте да се радвате за малко време на неговото светене. Но аз имам свидетелство по-голямо от Йоанновото, защото делата, които Отец ми е дал да извърша, самите дела, които върша, свидетелстват за мене, че Отец ме е пратил. И Отец, който ме е пратил, той свидетелства за мене. Нито гласа му сте чули, нито образа му сте видели и нямате неговото слово постоянно в себе си, защото не вярвате на този, когото той е пратил. Вие изследвате писанията, понеже мислите чрез тях да имате вечен живот, а те са, които свидетелстват за мене. И пак не искате да дойдете при мене, за да имате живот. Почет от човеци не приемам, но зная, че вие нямате в себе си Божията любов. Аз дойдох в името на Отца си и не ме приемат. Ако дойде друг в свое име, него ще приеме. Как може да повярвате вие, които приемате почет един от друг, а не търсите почета, която е от единия Бог? Не мислете, че аз ще ви обвиня. Пред Отца има един, който ви обвинява. Мойсей, на когото вие се облягате. Защото ако вярвахте на Мойсей, бихте повярвали и на мене, понеже той за мене писа. Но ако не вярвате на неговите писания, как ще повярвате на моите думи? Амин. Така, молите се. И така. Исус слиза трети път за тия два предишни пътища до Йерусалим. Йоан не говори, говори Матей, говорят другите евангелисти. Той слиза в Йерусалим и там при една от портите на храма, овчи порти, и сега аз чета някои работи, сигурно там имало овце, нали, там имал пазар за овце, наистина тогава са принасяли жертви и просто се е казвала овчи порти, самата врата. В България има един квартал, който се казва овча купел. Има ли? Ема има ли овце там? Може да е имало някои овце. Може да е имало и да са ги къпели овцете там, доколкото знам овцете не могат да плуват, но може да са ги къпели. Овча купел, значи нещо имало овце. И така, точно при тая порта, в притвора има басейн. Има, казва Йоан. Йоан е писал това евангелие около 90-та година след Христа и тогава отдавна Йерусалим е съсипан и разрушен, и храма е разрушен, но той казва има. Ако беше писал имаше, нали, а след това е било разрушено, тая капална си останала. И там имаше много болни, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел от Господа слизаше, раздвижваше водата. Не знам дали са го виждали този ангел, но някой може да го е виждал. Някой може да го е виждал. И който пръв влизаше в тая вода, оздравяваше от каквато и да е болест. И затова ние говорим за тия аязми по църквите, защото нали, евангелистите обикновено, ами глупост, тия аязми. Но някои хора оздравяват, зависи от вярата. Нали, на Кръстова гора има някакво малко такова
Чучурче некво. Където тече като рекия маленько, ние не се занимава с реки, ме горе-долу представяте си, че по-маленько тече. И некои хора, които отиват там и си измиват очите, и очите им и проглеждат, и се оправят, но другите не вярват. Има такива места по лицето на целия свят. Бог ги е допуснал. Защо? Това си е негова работа. А ние не бива да ги отричам. И за това ви казвам за Лурд. Лурд, ходят хората и жалко е, че Панталей и Пламен сега е във Франция. Вчера се обади, нали ме критикува, че неправилно съм го разбрал. Не иска Бог да му открие каква му е службата в църквата, защото нали брат Димитър каза да взимаме тлата и да мете. А дали да се молиме, дали да остане във Франция или да се върне тук в България. Ще се помолиме, но това той трябва да го реши. Защото ако Бог му каже, връщай се, утре може да каже, защо ме освободи тук от Франция. Той решава това. И затова ви моля, не ми се обаждайте, маса обаждане има за финанси да се молим. Ние не се молим в църквата за финанси. Има църкви, Торонто Блесинг, където се молят за финанси, където се молят да станат богаташи и милионери. Ние трябва да бъдем благодарни на това, което казва апостол Павел. Имаш ли облеклото, имаш ли храната, благодари на Бога. И Господ ще промисли. А това, че ни карате тук да се молим за финанси, означава, че нямате доверие на Бога. Или пак не изпълнявате, което Той казва. Търсете първо Божието царство и Неговата правда, всичко останало ще ви се прибави. Ама търсиме ли първо Божието царство? Ако търсим Божието царство, днеска едни хора минаха покрай нас, отидаха за Чехия, ми разказаха в Холандия имало някакъв проповедник, който също като нас проповядвал да не се събират десятъци и Бог ще промисли за църквата. Но техните хора ми така ли, че промисли, ние къде ще събираме, няма къде да събираме. Но станало така, че се събирали в едно мазе. И той продължава да проповядва и чува неговата проповед и много богат там човек, болен от болести, и той му казва да сам да се моли, не да чака пастира, не да чака църквата, но сам да се моли, имаш право, щом си християнин. В Исусовите рани аз съм изцелен. Всички болести и чисти духове, напуснете тялото ми. Моето тяло е храм на Святия Дух. Махайте се, но дявол идва. Какъв храм? Нали знаеш какво направи преди 10 години там? Нали знаеш какво направи? Направи го, но кръвта на Сина му, Исуса Христа, ме очиства от всеки грех. Очиства ме от всеки, го вярвайте, Господ върши чудеса. И този човек бил много болен и слуша тая проповед и Бог го изцелява. И тогава той се обажда на пастира и му казва: подарявам ви един хотел с огромна зала, да се събирате и да се молите там. Може ли Бог да стъмни всякъде? Еми може. Може, ама нашите братови, ти не знаеш, ти не разбираш, никой няма да даде една стотинка. Абе как няма да даде една стотинка? Абе Бог е богат, той ще ни снабди. И затова, според вярата на човека, едни хора така вярват, че ако се окъпат там, ще оздравеят и оздравяват. Една жена ходеше по Исус и каза, ако се докосна до дрехата му, ще оздравя. Оздравя ли? Оздравя. Според вярата. Но тук имаше един нещастен човек, който от 38 години страдаше. И вижте какво го попита Исус. Искаш ли? Разберете го това. Много е важно човека, който е дошъл за изцеление, да иска да оздраве. А не да дойде тук или като Майя, нали, да каже, ами, нека другите са по-зле, Господи, теги изцеление. Ами, няма да получи изцеление. Няма да получи. Ели имаш един, Иво ли беше Ивайлов, донесаха го, парализиран от мултиплена склероза, е така прави, главата му се върти, помолихме, той се окроти, седна,
И там брат Иван от Герма казва, Иво, в името на Исус стани. Вика, няма да стане. Защо? Ми, защото аз съм се молил да не бъда напълно и царе. Защо? Ми, защото сега ще хода на телк, нали, и там трябва да ме пенсионира. Е, ти сега здрав ли искаш или искаш да бъдеш пенсионер? Абе, като си здрав, ще си изкараш прехраната, бе, човек. Отива на телк, лекарите го видяли и казали, Иво, ама ти си много добре, бе. Много големо подобрение имаш. Какво стана, бе? Ходих при едни християни, молихме си там, обаче аз се молих да не ме и царя Господ, защото вие нема ми да дадете пенсия. А лекарът казал, абе, Иво, какво си направил? Твоята болест е неизлечима. Ти ще си бъдеш цял живот пенсионер, независимо дали си по-добре, дали си зле. Какво си направил? Ами каквото искате, това получавате. И цари ме Господ, ама го вярвай. И какво казва паралитика? Нямам си човек. Това е много показателно за България. Абе искам да влеза в университета, ама си нямам човек. Абе искам да почна работа, ама си нямам човек. Все трябва да има някой човек. Той го пита, искаш ли да оздравееш? Той вика, нямам човек. Абе човече, искаш ли да оздравееш? Абе кажи, искам бе. Вземи постелката си, иди у дома си. И той вдига постелката и сега фарисеите, вместо да се радват, те го познават този човек. Не може в притвора на храма 38 години да стои един човек и да чака там и те да не го познават. И го виждат, че той човек е станал. И вместо да се зарадват и да скочат да кажат, какво стана бе? Нямаш право. Нямаш право да си дигаш постелят. Нямаш право. След изцелението на Цветанка Харизанова, веднага беха докладвали на Румен Никол. И той ме вика, нали тя беше болна от рак, с разсейки по вътрешните органи, не можеше да ходи, беха казали на мъжа и тя си отива, кожа и кости вече, не може да стане от леглото. Отидахме, помолихме се, тя стана, надигна се и ме вика майор Никол, нямаш право да изцеляваш болни. Кой ти даде право? Дори да си завършил медицина, не може да изцеляваш болни, ако не си назначен от Министерство на здравеопазване. Ма кой съм изцелил? Аз не съм изцелил човек болен от хрема. А кой ги изцелява? Ми Бог. Ами какъв Бог бе? То нема Бог. Е как да нема? И кой ги изцелява? Кой ги изцелява? Бог. Е тия човеци беха, знаеха писанията. Книжници. Книжници. И тук искам да ви обърна внимание, той после им казва, нито образа сте му видели, нито гласа сте чули на Бога. Защото имаш един, който беше видел образа на Святия Дух. И това беше Йоан Кръстител. Нали? Да слиза върху него. Но те не беха видяли нищо. А беха едни книжници. И тук и в България сега е пълно с книжници, които знаят, цитират цели глави от Библията. Цитират глави от Библията, които не ги вярват. И затова аз имах сън, че се намирам в ада. И той, който ме води, ме заведе при едно огромно множество сенки, такива наредени, като сърдели набити в една огромна зала. Като ти, аз си ги сравних, като ти я викам, сигурно тук стават панаири, като Пловдивския панаир, една зала пълна с народ. Господи, кои са тука? Тук са затворени ония, които са завършили библейски училища, семинари, духовни академии и не са вярвали във възкресението на мъртвите, а са завършили. Там, в ада, чакат осъждение. Защото не са повярвали. Така че знанието на Библията нищо не значи. Нищо! Може да знаеш цялата Библия. Моя роднина, за съжаление, аз съм виновен, че не отидах, не изключих да отида, колко сме виновни, когато ни потърсят и не се отзовем. Пешо, искам, нема на кого да си кажа, искам да ти кажа нещо. Искам да поговоря с теб. А аз съм на кантара, там съм служил дини, 5-6 дини, баща ми ми каза да му закарам на село. И викам, Стринко, утре, а беше 9 септември, утре е 10 септември,
Очевен ден, аз ще дойде, цел ден ще си говорим. И се зарадвах, че тя иска да слуша за Бога. И закарах дените, тия хората от опашката. Айде бе, махай ги тия дини оттам бе. Стига се, сега ли намери да се разправиш? А трябваше да ги оставя там в колата, дида да поговоря с нея. И сутринта баща ми каза, тръгвай, стринката и почина. А през нощта аз сънувам сън. Ела да присъстваш на съда на твоята стринка. И се намирам в съдебна зала, такива папки, дело, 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 целият живот, дело, през едни старци. И съдята е на съдебната там, на председателското място, а тя стои отстрани и той я пита. Какво знаеш от Библията? И тя казва. Пета глава от Матея на Исус. И почва да цитира пета глава. Блаженството, нали? Това, това, това. И той слуша до некъде и накрая каза. Спри. Добре. А какъв грях си сторила? Разпространих една лъжа за една жена, че изневерява на мъжа си. Ти знаеш ли, че тази жена изневерява на мъжа си? Не, аз знаех, че тя не изневерява на мъжа си. А защо разпространи тая лъжа? Ами нарочно. И сега се обърна към съдебните заседатели, старци с бели бради, десетина, може би 12 души. Чухте ли я? И един мъж дойде и казва, а Петре, иди попитай съдята, може ли да се молим и за нея? Сега да се молим и за нея. Защото днеска е задушница и ние се молим за нашите покойници, Господ да ги, да им прости греховете. И аз отидах при съдята, извинявайте, може ли да се молим за нея? Да и се прости греха. Той ме погледна строго и каза, не, тук е съд, в съда не се молят. Да сте се молили до сега. Чувате ли? Имате ли стринки, вуйчовци, лели? Не чакайте съда. Една лъжа, че една жена е изневерила на мъжа си. И той се обърна към нея и каза, изхвърлете я. И изведнъж тя стана, оп, едно малко джудже. И гледа, че оплаша. Нали, по-натам продължава се. Не. Но това е една лъжа. Затова внимайте с тия клевети, лъжи. Тази изневерява на мъжа си, онзи изневерява на жена си. Видя ли го? Видя ли я? Не съм. Тогава мълчи. Тогава мълчи, защото ще отговаря за тия. Така че съдята е страшен и е много строг. И тия фарисеи, те си мислеха, те беха на ти с Бога, нали, те нали, вярват в Мойсей. И така, човек е научи кой го е изцерил и отиде при фарисеите и им каза, Исус, той ме изцери. И юдеите затова се озлобиха още повече. Абе, вместо да се зарадват, озлобиха се още повече. Трябва да ви кажа, че не е само тогава и сега е същото. Абсолютно същия дух действа. Някой от вас помни Катя Савова. Помните ли? Да. Катя Савова, две-три думи ще ви кажа. Сина й отива да си купи кола от Германия, купува си кола, обажда се на митницата, че е в България, обаче го няма никакви, не се прибира. Няма го и го няма и те почват да го търсят. Обаждат се полицията, търсят го и го намират. При някаква магистрала там, хвърлен убит. Колата са му я вземали и него са го убили. Представете ли си майката как е живяла това нещо? Прибира се дома и нейния зет скача от 8-ми етаж и съм убил. Втори удар. И тя, сърцето, не може да ходи, идваше на дружба с патерици. Молихме се, ние сърцето се оправи, разбежи се, обаче очите изведнъж падна зрението, не може да чете. Това са нейни свидетелства, служили са и 6 диоптра лещи, плюс не знам колко диоптра, 10 или 12 очила, и като почете една страница, не може повече да чете, замъглява и се главата.
И Господ изцерява сестра Катя Савова. И ние й дадахме Библията и тя отвори, така на посоки отвори и почна да чете за Нееман, който Бог го изцери от проказата, като се потопи 7 пъти в реката Йордан. И чете без очила. Когато се прибира вкъщи, взима Библията, почва да чете, нейната дъщеря казала: «Мамо, това е невъзможно!» А тя отгоре: «За човеците е невъзможно, но за Бога е възможно. Защото за Него всичко е възможно». И сестра Савова, Катя Савова, която я знаят в Конгрешанската църква в Пловдив, тя от Пловдив, отива, дига ръка и казва: «Дайте ми да видите, чета, фърлих бастона, жива и здрава, пастър! Сядай долу, ние знаем кой ви изцерява вас и как стават изцерявани». Какво е това? Същия фарисейски дух. Сядай долу. Да не се свидетел, да не се прославя Господ. Да не се прославя. Какво да кажа по-натам? Молиме се за едно момче. Аз всека първа неделя ходих в Самоков и проповядвах там в една евангелска църква. Имаше едно момче Иво, 7 годишно, който беше напълно ням, само никакви звуки. Слизам от авона, а той пред цялото време седи на първи ред и ми гледа право в очите и слуша всичко, какво говоря. Слезнах долу, той се гушна така в мене и аз го погледнах и казах: «Иво, обичаш ли Исус?» И той каза: «Да!» И цялата църква е гръмна. Момчето проговори. Обаждах се и миналата година: «Иво, жив ли е? В чужбина е, следва студенте». Пратиха Митко Шишков да ми кажат: «Повече в Конгрешанска църква в Самоков ти няма да ходиш и няма да проповядваш». Защо бе? Защото църква да се е напълнила с народ. Е, нали за това се молиме, да се напълни църквата? Нали за това се молиме? Но няма, вика, да проповядваш и в 50-та и в Божия църква. Няма да стане. Духовният съвет реши така. Викам, кажи им, че те не са духовен съвет. Те са църковен съвет. Духовният съвет ще реши да продължим и да проповядваме. Да продължи Бог да изцерява. А църковният казва: «Спирайте, защото ще ни подгонят». И дойде пастир Бранков, почвай всяка първа неделя, отиваме в 50-та църква. Почваме да се молиме, там има едно момиче, Сашка, сляпо, не вижда. Говорихме с майката, покаяха се бащата и брат Пламен, молиме се у нас за Сашка, и той каза: «Сашка ще прогледа, но ще вижда черно-бел. Нема да вижда цветовете». Молихме се за Сашка, тя и се пищя там църквата и каза: «Виждам 1, 2, 3, 4 стола. Виждам стълбовете по улицата, обаче ги виждам черно и бяло, не виждам цветове». Но един ден на авона беше пастир този Бранков и тя, както седи в средата на църква, връзката на пастир Бранков е червено и синьо. И църквата, слава на Бога! Слава на Бога! И идват при мен и ми казват: «Ти повече 50-та църква няма да пропадеш». Защо бе, хора? И сега няма го Димчо да ви кажа. И аз отидахме в 50-та църква и ги питам там вярващите: «А, брат Петре, от кога не си идвал тук?» «Абе, вие помните ли Сашка?» «Помним». «Прогледа ли Сашка?» «Ами прогледа, ама после почина». «Ама от това, че е прогледала ли почина?» «От кво почина?» «Ами от бъбреча не доставя». «Ами от бъбреча, ама нали прогледа?» «Е, прогледа». И викат ме и ми казват, пратиха там един пратеник: «Нема да ходиш да продаваш 50-та църква». «Защо бе?» «Защото си нарекал Исус Христовата майка Света Богородица». «Е, добре да е, Исус Бог ли е?» «Еми Бог е». «Еми майка му какво роди?» «Роди Божия син». «Е да, ама той е човек е родила, а не Бог». «Ама не може да го делите, бе, хора. Не може да го делите на човек». И сега
Сега да не говоря, нали, пак разни учители, това не било така, но това било иначе. Дали Исус Христос е бил Бог, когато се е родил? Вие как мислите? И Бог е. Защо се объркват някои евангелски проповеди? Защото не знаят символа на вера. Методистката църква, Панчо Тукалич, са си направили нов символ на верата. Цецка ми го донесе, който не е символа на вера. Половината са го изправили. Конгрешани, те си направили друг. 50-те и те си направили символ на вярата. Такъв символ, дето на тех да им харесва и да им уйдисва. Слезна от небесата, преди да е сътворено всичко, Той е. Преди Аврам, Той е. Той е преди Аврам. Той е Божия Син. Сега какво си споменаваме тук? Възпоменаваме смъртта на човек или на Бог? Възпоменаваме смъртта на Божия Син и Неговото възкресение. Такъв е. И когато се беше родил, и когато беше в утробата на майка си, и тя поздрави Елисавета, Елисавета какво стана? Изпълни се със Святия Дух и казва: откъде ми да дойде майката на моя Господ, защото щом младенеца чу поздрава на майката на моя Господ, заигра радостно в утробата ми. Кога се изпълни със Святия Дух Йоан Кръстител? Ами още от утробата на майка. Още от утробата на майка. Не знаеме как това е тайна за баща му. Не повярва на ангела, че се роди син. А, ние сме стари, как ще се роди? Еми ще се роди. Бог като каже, има ли нещо невъзможно за Бог? Важното е да приемем и да вярваме тия духовни неща, тия божествени неща, тия святи неща, а не да се стараеме Бог да го направиме човек. Нали, подобен на човек. Както някои учат там яховистини, кои са, че и Бог някога бил човек като нас и по-станал Бог. Кришнали, кои бяха тия, които учаха така? И така, търсят го да го убият. Търсят да убият Исус, защо е изцерил човека. Вместо да се радват, че един човек е оздравял, те го търсят да го убият. А мен ме заплашва Румен Николов, 7 години затвор. Ако продължаваш да изцеряваш болни, ти, викам, не изцерявам бе човек, аз не съм изцерял, болен от хрема. Болен от хрема не мога да изцеря. Бог ги изцерява. Бог ги, но аз съм свидетел и съм видял изцерени от тумори, от раци, от Паркинсон, от епилепсия, от шизофрения. Видял съм ги с очите си тия хора. Че Бог ги е изцерил, не Петър Белев. Бог ги е изцерил. И съм свидетел. И ако кажа, че не съм видял, ще бъда лъжец. Ще бъда лъжец, затова казвам, видя ги и изцерени човеци, и самият аз съм изцеряван. И когато го обвинява, той казва, сина не може да върши нищо, ако не види нещо от отца. И веднага тук се намират богослови, ето сина е по-малък от отца, защото той първо трябва да види от отца, па после да го направи. И философстват, че сина е по-малък и до там стигат, и той е арий, че не е везде същ, а е подобно същ. Подобно същ. Да се отвърли думата везде същ. Но е такъв, каквото прави отца, това прави и сина. Сина, отец възкресява мъртви и сина възкресява. И по-големи неща ще видите от това и церене. И видяха после по-големи. Кои беха по-големите? Възкресяването дъщерята на Мария. Възкресяването на Лазар. По-големо нещо ли беше? А повярваха ли фарисеи? Напротив, търсеха да убият Лазар. И той, според преданието, избегал на остров Кипър. И аз ходих да му видя костите там на остров Кипър в една църква, в едно сребърно такова съндъче, където е преживял и там е умрял на остров Кипър, възкресения Лазар. Избяга и той. Защо?
И като не видяха, виждат, че много изцеления стават и народът тръгва след Исус и вярват на Исус. Какво решиха? Решиха, че Той изцелява хората чрез началника на бесовете, Велзевул, за да го оклеветят. За съжаление, идеологът на Хитлер в там чудесата на 20 век и той пише за Исус. Исус се е научил в Сирия, когато от 12 години до 30 години никъде не се пише в Библия, той отишъл бил в Сирия и там се е учил при някакви магиосници и почнал да прави чудеса. И това се пише и се разпространява по книгите. Горко им. Какви са тия последователи на фарисеите? Понеже ще се чудите вие, защото както Отец възкресява мъртви и съживява, така и Синът съживява тези, които искат. Които искат. Защото Отец не съди Сина, но е дал всичко в ръцете на... не съди никого, но е дал Сина да съди всички, а Неговия съд е праведен. Защо? Защото не търси своята воля. Оня съдя, който търси своята воля в съда да нагласи нещата, Неговия съд не е праведен. Но оня, който съди така, че да угоди на Бога, Неговия съд ще бъде праведен. Неговия съд ще бъде праведен. Той, който търси Божията воля. Оня, който иска да изпълнява волята му, Той е, който проповядва чистото Евангелие. Сега, сестра Здравка, благодаря на Бога, че напоследък ти започна да проповядваш чистото Евангелие. Какво съм проповядвал? Преди това вие чули сте ме да проповядва лъжливо Евангелие? Не. Благодаря на Бога, че напоследък вече чистото Евангелие. И така. И ето тук се отнася за всички яховисти, бахаисти и други исти, за мюсюлмани, за юдеи, които мислят, че служат на Бога, но не почитат Сина. Както и тия фарисеи не почитаха Сина. Който не почита Сина, няма и Отца. Исус го казва. Който почита Сина, почита и Отца. Който почита родителя, почита и родени от него, казва апостол Павел. И тук, истина, истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва в този, който ме е пратил, има вечен живот. Който слуша, ама и изпълнява, разбира се, трябва и да изпълнява. И няма да дойде на съд, защото мнозина се страхуват християни от страшния съд. Страшния съд не е страшен за ония, които са повярвали, за ония, които са новородени, за ония, които са кръстени със Святия Дух и живеят по дух, а не по плът. Няма да има страшен съд за тях. Може да има укор за някой, може да има награда за някой. И една сестра ми пита, брат Петре, ако аз чета редовно словото и всичко изпълна, и като дойде Исус, ще ми каже ли браво? Ти за това ли го правиш? За да ти каже браво? Ми нема да ти каже браво. Защо? Ами защото ти си задължена да го правиш. Сега, като си платиме данъците тук на общината, Йорданка Фандъкова казва ли браво, бе, вие си платихте данъците. Ми ние сме задължени да го правим. За това ли ще вярваме, за да ни каже браво? Задължени сме да го правим. Иисус казва, и когато изпълните всичко, което съм ви казал, ама всичко изпълните, какво да кажете тогава? Ние сме едни недостойни слуги, които направихме това, което бехме задължени да направим. Което бехме задължени да направим и да изпълним. Това направихме. Както Отец има живот в себе си, така и Сина има живот в себе си. И дал му е власт да извършва съд, защото е човешки син. Не дейте се чуди,
на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа на Божия си и ще излезнат от гробовете. И ние точно това е нашата вяра, ни различава от вярата на останалите религии. Ние вярваме, че Исус ще дойде. Вярваме, че ще има възкресение на мъртвите. Вярваме, че всеки човек се яви пред Божия престол, пред Божия съд, или за укор, или за осъждение. Но тук той може би говори и за това, че ще има възкресение. Дъщерята на Ир, сина на Найската вдовица, Лазар, възкресение Лазар, че тия неща ще стават, макар че някои богослови казват, те не са възкресени, те са оживени. И добре оживени, ама са били мъртви. Те са били мъртви и са възкръснали. Ами може дъщерята на Ир да е била в кома. Не знам, еми може да е била, ама Лазар бил ли е в кома? Нека ако има лекар тук да каже, 4 дни в гроба, смърди. Смърди, разлага се трупа. В кома ли? Лазаре, излез вън. Ако бехме, ние може да викаме, Лазаре, излез вън. Тук има една сестра, която нейния внук се опитал там да възкресява. Дядо си ли, не знам кой, и сега психически не е добре. И идваха при мен едни сестри от Бачо Киро, един младеж, наркоман, Бог го освободил от наркотиците, но лекарите му казали, момче, черният ти дроп е скапан, цел живот трябва да пиеш тия лекарства, които помагат за, али, това е лабораторията, черният дроп, освояване на храните. А те му казали, пърли тия лекарства, Бог те е изцелил, няма нужда. И той ги пърли и умрял. И идва дома, брат Петър, ела да го възкресиш. Как ще го възкреси? Кой ви каза на вас да го учите да пърли лекар? Ама нали Бог може? Бог може, ама вие имате ли откровение? Каза ли ви Господ? Ма ние вярваме, че той ще възкръсне. И викам, аз не вярвам, че ще възкръсне. Вие се молете. И те отиват в там моргата, намерили го, викали, крещели, викали, молили се, но той не възкръснал. И те си съблазнили, и майка ми идва да се кара с мене, моите дъщери си съблазниха и напуснаха църквата, ти що не си отишъл да се моли за възкресение? Абе, кои сте вие да ме командвате къде ще хода? Съблазнили се твоите дъщери, защото много знаят да философства. Господ ще го възкреси. И Бойка тука ли? Аз мислех, че ти ще възкресиш, вика майка ми. Как ще възкресе майката? Идва тука на Величко Велев, тука сина му, неговата снаха катастрофирала, направи операция, черепа се пръснал, вземали са хипофизата, извадили мозъка и брат Петър ела да я възкресиш. Как да стане? Тя е без мозък. Ами Бог може. Ами може. Може, ами като може, отивайте и я възкресявай. Ами ти нали имаш дарба? Нямам дарба, дарбата е на Святия Дух. Дарбата е на Святия Дух и той прави каквото си иска. Едни ги изцерява, други ги възкресява. И така. Атаките на тия фарисеите срещу Исус, че неговото свидетелство не е истинско, защото той сам свидетелства за себе. Той сам свидетелства за себе. Обаче той казва, че не свидетелства сам за себе си. Защото Йоан Кръстител беше един от тия, които свидетелства върху когото видиш да влиза, да слиза. Святия Дух в образ на телесен гълъб. Той е помазаник. Той е помазаникът. Той е Месията. И те чуха тия фарисеи. Те го чуха. Дойдоха и им казаха. Беха пратили пратените. Йоан Кръстител казва, че е той. Повярваха ли? Не повярваха. Не повярваха. Не само не повярваха, но търсеха да го убият. И ето той казва, че той има по-голямо свидетелство от това на Йоан Кръстител и това свидетелство е свидетелството на Бог Отец. Какво беше свидетелството на Бог Отец от небето? Какво чу народа на три пъти, на три места?
Тоя е моя възлюблен син, в когото е моето благоволение, него слушайте. Какво искат още? Какво искат да чуят още? За да повярват. А те знаеха писанието. Само с това се занимаваха. Ровеха се с писанието и познаваха писанието. И знаеха. Но как, защо не го приеха? Защото те очакваха Исус да дойде на бял кон. С власт, да завладее земята и так да ги направи министър, председатели и царе на отделните племена, държави и народи. А той им каза да се покаят, защото са въросани гробници, защото са мъртвешки кости, хората не знаят какво представляват, а те се белосват, правят се на въросват се като въросани гробници и естествено е, че когато дойде някой да ни изобличи, ние няма да го обичаме. Имаше един пророк на времето, който, впрочем няколко пророци, аз ще ви кажа и за тримата, единият пророк дойде и ме попита, имам ли вина за смъртта на моята съпруга. И аз се молих и Святия Дух казва, има вина. Неговата съпруга се е самоубила. Има вина. И той ме намраз. И почна да болва срещу мен. Това Петър ме лъжи, учител лъжи, пророк лъжи. Защо бе? Питаш ме и искаш аз да му казвам, нема вина. Ама Господ каза, че имаш вина. Какво е станало, не знам. Тя се е хвърлила там от някакъв етаж. Идва втория пророк и ми казва, брат Петре, Господ ти заповядва, като се молиш за болни, да полагаш само лявата си ръка. И в този момент аз чувствам, че влиза сила в дясната ми ръка. И там имаше две жени болни от бъбречна недостатък и аз станах и положих с дясната ръка. И той се ядоса и вика, ти ли бе, теб Господ ще те ликвидира като Бранхам. Защото не се покоряваш на пророци. Бранхам не се е покорявал на пророци. А какъв пророк си ти? Кой ти каза с левата ръка трябва да полагам ръце, когато Господ на мене ми открива, че с десната трябва да полагам? Аз ти казвам, че Бог говори от устата ми. И знаеш ли какво ще стане с теб, пика? Ще те прегази кола и ти ще катастрофираш като брак. За съжаление, случи се така, че на 15 май 70, кога гръмна Чернобил? 86-та година. След Чернобил, понеже на 26 март, аз го казах там в малкия салон, спрете да храните активните християни с изотопи, защото ще натрупа Господ радиацията на главите ви, на главите на вашите потомци, на потомството ми, потомството ви. И на 26 след един месец Чернобил гръмна. И на 15 май същата година излизам си от къщи, 5 часа беше след обед и чувам, Святия Дух ми казва, внимавай, колата, която стои на средата на пътя, чака теб, за да те убие. Внимавай! И аз тръгвам срещу колата и я гледам. Тя е била, тя е работела, той е само е поснал, наскоро си била, поснала я мрежа и тя полете към мен. Ама аз тичам срещу колата. И когато се наближи на 2-3 места, скочих на тротуара и тя си замина. И след няколко дни този пророк отиде в Либия и от Либия го докараха умрял. Е такива пророци, които пророкуват, от себе си искат да се наложат волята. Те какво тогава Бог говори. Но Бог не говори, той не знае, че аз съм усетил, че сила влиза в десната ми ръка. И аз полагам десна. Той това не го знае. Той си мисли, че трябва да ме контролира. Оставете ме, не дайте да контролирате никого. Бог говори, ама не е Бог. Замина се. Да не говорим и за другите пророци, които по същия начин
Идва и ме заплашва и после вика, Бог каза ли ти нещо за мене? Ми каза ми, какво ти каза? Еми не ми е удобно да ти кажа. Защо? Пред хората нема да ти кажа, излез, ванка ще ти кажа. Казва и тук пред хората. Еми и Святия Дух казва да млъкнеш и да спреш да пророкуваш, защото си изневерил на жена си. И те като чеха срещу мене, ще га да ме убият. Ти знаеш ли какво говориш, бе? Знаеш ли кой е този човек? Той е най-големият пророк в България. А той каза така. Тихо! Вярно е. Вярно е. Една мръсница ме съблазни. Така ли? И ти що се съблазняваш? Що се съблазняваш? Така че внимавайте с тия пророци и с тия учители, които защо намразиха Исус? Защото им говори истината? И тия хора мисли, че ме обичат. Не ме обичат. Не ме обичат. Ама идват и питат. Какво да направя? Какво да направя? Да отида ли? Да взема ли заем? И аз му казвам, бе, не взимай заем, защото аз не ти го казвам. Не ме нужда да се моля. Понеже е писано. Който взима заем, става слуга на заемодавец. Който взима кредит, става слуга на кредитор. То е писано, защо ще се молим? Защо трябва да питам? Взема 150 хиляди и сега казва, верига имам на врата. Защо Бог го допусна? Е, как ти има свободна воля? Верига имаш. Еми ще си имаш верига, защото не слушаш. Защото не слушаме. И тия хора, като им кажеш това, почва да те мразят. Защо? Защото Исус им говореше истината. И те си мислеха, понеже много знаят, защото те са фарисеите, книжниците, свещениците, там старейшини, те всичко знаят. И така, но аз имам свидетелство по-голямо от Йоановото, защото делата, които Отец ми е дал да извърша самите дела, които върша свидетелстват за мене, че Отец ме е пратил. И Отец, който ме е пратил, той свидетелства за мене. Нито гласа му сте чули, нито образа му сте видели, нито гласа му сте чули някога, нито образа му сте видели и нямате неговото слово постоянно в себе си. Защо? Защото не вярвате. Може да знаете Библията на Исус, ама ако не го вярвате това слово, то не е във вас. То не е във вас. Вие може да знаете цялата Библия на Исус, но не го ли вярвате, че това е Божия Син, че Той е пратеният, че Той е за когото Мойсей свидетелства. Няма да ви ползва знанието. Няма да ви ползва. Вие изследвате писанията и си мислите, че имате живот чрез писанията. И тук е заблудата на много християни. Ето сега Марта ми, аз съм стъпила на Божието Слово. Къде си стъпила? Къде си стъпила? Къде водиш сина си психиатрията, като си стъпила на Божието Слово? Ами доведи го тук внука си. Доведи внука тук да се молиме. Какво казва Божието Слово? Какво трябва да правим за болни? Да полагаме ръце, да извикаме църковните презвитери, да ги помажат с масло и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца. Това е Божието Слово. Това е... Така трябва да стъпиш. Аз съм стъпил в Бог, че... Щом аз вярвам Бог, че изцери внука ми. Няма да го изцери. Защо? Защото има наследствено обременение. Защото майката не се е покаяла. Защото бащата не се е покаяла. Те не са се покаяли. Карат си кой как си иска, как си знаем. Нали за това Господ го е притиснал да ви притисне вас, за да може да спаси душите ви. Това е Словото Божие. За това е положението. Това трябва да се направи. И то трябва да се прави с вяра. Ако не го вярваш и да викаш църковни презвитери и да се молите и каквото и да правите, няма да стане. Но ако вярваш, ще стане. Тогава си стъпила на Божието Слово. А не, че ти знаеш на Исус някои стихове от писанията и като ги знаеш на Исус, Бог е задължен. Понеже знаеш тия стихове на Исус, Той е задължен да те слуша. Нали, казвал съм ви, четах някаква книга там, някакъв американец. Боже, Твоето Слово е в опасност, ако ти не ме изцериш.
Опасност е Божието. Че некои си там има некои претенции. Запомнете, който идва пред Бога с каквато и да е претенция, с нея ще си отиде. С каквато и да е претенция, идва пред Бога. Боже, благодаря ти, че аз не съм като другите човеци. Фарисей. Какво каза? Отиде ли си оправдан? Исус каза, че не си отидал. А он, дето не смееше да погледне към Бога и само, Боже, прости ми на мене грешника. Ами грешник е, а другия не е ли грешник? Той е също. Същия, ама той дава десятък от гюмуза, от копара и така нататък. Защо? Защо? Не вярвате, защото не искате да дойдете при мене. Колко човеци днеска отиват при Исус? Колко човеци? Ако чуят некъде в Америка, че има неква билка и нема, ще вземат самолет и отиват в Америка. А нема да отиват до църквата, нема да извикат църковните при... Нема да го направят, а ще търсят там билката. Ами Господ, ако не те и цари, тук и там нема да те и цари. Имало неква билка, която растела в Перу, в кратера на вулкана. И тая билка лекувала всички болести. Лъжа! Сестра Юлиана ми писа там от Америка. Лъжа! Ще краде, ще лъжи, ще убива и ще пи от тая билка. Оп, готово! Айде, е оздравял от всяка болест. Няма да оздрави. В Австрия един българин открил лекарство против... Вие знаете, тук имаше някакъв... Какъв беше? Имаше една книга, я разнасяхте, той химик. И всички болести, неговите там капки. И сега, поне сестра Марта каза, че е стъпила да й припомня, че и тя там на Бачо Киро всички вика жени, вземали шишенцата и броят капките. Броят капки на ден по толкова капки и всички болести. Ама как всички болести, бе, това е лъжа, бе си. Купуват по 30 лева едно шишенце и капат капките и от всички болести готово и царели. Бе, той е шарлатанин той. После разбрахме, че той бил председател на някакво окултно дружество. Химик, не знам как се казва. И моите мили сестрички били стъпили на словото. Как сте стъпили на словото, като пиете тия капки и искате да ви царят? Няма да стане. Айде сега пък някакви гъби там. Нали са се появили, хранат ги с захар гъбите, не знам кога ги правят, за да може да ви изцеряват. Ама няма да ви изцерят. Защо? Защото не сте се покаяли. И сега колко години? 30 години или малката бойка тук, али ходи на църкви и он е ден с Жоро пътувам и тя ви, какво значи покаяние? Ма как да не знаеш какво значи покаяние? Ма какво значи покаяние? Промяна! До вчера си бил крадец, от днеска си спрел да крадеш. Езекиил, прочетете там. Ако един човек цел живот върши правда, праведен човек, цел живот върши правда, и извърши беззакони, и падне, и умре, умира като беззаконник. Ние едно от правените му дела няма да си спомня. Ама не е прав Господ. Еми, прав е. Ако некой беззаконник цел живот върши беззаконие, и се опомни, и се свести, и почне да върши правда, и се покае, и се промени, той няма да умре. Ни едно от греховете му няма да се спомнят, защото той е започнал да върши правда. Исус за това дойде, за да се промени народа. Да се промени, а не може да се промени без вяра. Защото сам човек, ние сме свидетели, нито алкохолици, нито наркомани, нито тия, дето се занимават с хазар, нито обладани от сексуални бесове, не могат сами да се оправят. Не могат, трябва да дойде освободител. И той е освободител Исус Христос. И ние отиваме при него и се молиме, и хората се чудат как изведнъж нито му се пие, нито му се пуши. Защо? Защото Исус го освободил. Защото Исус го освободи от този демон. И това не е растение тютюна, а зад това растение се крие дявол. И алкохола също не е само вино. И зад това растение, гроздето или там спирта, се
крие един дявол, който го обладава и вече той не може сам да се освободи. Не може да се освободи сам от едно растение. И затова имаме нужда от освободител. Ние, християните, мюсулмани, имате нужда от освободител. Нема да се оправите сами. Не можете да се оправите сами. Ние ще правиме добри дела. Никакви добри дела нема да ви оправят. Не може, вашите дела са толкова добри, че като ви каже ходжата, тия са неверници, избийте ги, вие ще ги избиете и свършихте с добрите ви дела. С добрите ви дела. Нема да стане. Некъде четех, че нали, става въпрос за пастирките и свещеничките, които се явяват сега. В Талмуда е записано, ако некоя жена чете закона, изгори закона, която жената го чете. По-добре е да го изгориш, отколкото да го изгориш закона, отколкото да позволиш жена да чете закона и да го проповяда. В Талмуда на евреите. Защо? Не знам. Защо? Исус избра 12 апостола. И сега масово явление ми среща ти, слушаш ли? Как беше ли? Джос? Майя. Слушах един път, но не ми хареса поведението. Върти се така. И ми се обадиха от Америка, викам, какво ще кажете с Джос Майя? Ами ходи, прави си, вика, разни такива операции, за да се подмладява и да е много хубава и да я харесват. Али мъжете да я харесват. Така ли трябва да ходи? Първо трябва да се облече като жена. Не с панталон и не панталон такъв, че да се кълчи. Това е Божието Слово. Мерзост пред лицето ми е мъж, който се облича като жена. И жена, която се облича като мъж. Мерзост пред лицето ми. Това е положение. Сърдите ми се и не ме харесвате, защото така говоря. Ама това го казва Божието Слово. Не го казва Петър Велев. Знаете ли колко беше грозен там лека му пръст, кой беше това дето? С... Се правеше на жена. И с Калоянче правеха разни глупости. Ми грозно, грозно, отвратително. Почит от човечи не приемам, но знае, че вие нямате в себе си Божията любов. Имаха ли фарисеите любов в себе си? Не. Нямаха. Знаеха писанията. Никой не знаеше писанията повече от тях. Никой не знаеше повече. Те четеха, те ги тълкуват, те се разправяха, но нямаха любов. И каква полза от това, като нямаме любов? И затова апостол Йоан, преди да издъхне, казал на учениците, дечица, обичайте се. Това заповедайте. Това повтарял само. Дечица, обичайте се. Дечица, обичайте се. Дечица, обичайте се. И какво казва Исус за последното време? Какво ще се случи последно време? Поради увеличаване на беззаконията, любовта у мнозинството ще охладне. Любовта между хората ще изчезне. И затова се развеждат. Затова се разделят. И днеска прочетах някакви данни там, че 40% от семействата, които се развеждат, или мъжа, или жената са гледали порнофилм. 40%. Съдята ги пита, гледахте ли порно? Да. И се развеждат. Това ли трябва да гледат християни? Това ли трябва да гледат? Нали, няколко души и мъже и жени ми се обаждат, ами плоших се много, върнаха ми се болестите, аз имах проблеми, Бог ми цели, че аз се върнаха болестите. Гледали порно? Ами да, един ден преключвах и това, нали, каналите и ми стана интересно и погледах малко и всички болести се върнах. Исус какво казва? Злият дух излиза от човека и отива в безводни и пусти места и не намира покой. И като се върне,
И намери къщата пометена и почистена и вътре се гледа порно. И какво ще стане? Ще отидете, ще извика 7 по-зли от него и ще дойдат и състоянието на този човек става по-лошо от преди. По-лошо от преди. Еми брат Петре, аз съм мъж, нали може да погледам. Нали един там е казал на майка си, а пък друг ми се обажда па на мене. Е, кво толкова, кво толкова? Мога да па е добре, де като може сега, защо си зле? Защо? Е, та нема от това. А от какво? А от какво сега си зле? От какво се давиш? Нали, той ми се обажда, че се дави нощно време, не може да спи. Обаче това са сексуални бесове, които давят хората, запушат ни ноздри, тук гърлото, почва да повръщат. Това са демони бесове, които го, са го накачували, като е седнал пред телевизора да гледа порнофилм. Това ли трябва да гледа един новороден и кръстен християнин? Един новороден, това ли трябва да гледа? Какво има да гледа? Анатомия. Но това не е анатомия. Аз ви казвам, запомнете го. Порнофилмите се произвеждат от сатанисти. И тия сатанисти са окултисти, които отворите и гледате тия буклуци, се натоварвате. Ще се натоварите и ще пищите. И сега ние ходихме тук на Екзарх Йосиф пълно с деца, момичета. Е, толкова ви. Ходят пияни така, като други психично болни. Пълно с деца в коридора, не може да се разбираш. От такива деца, които са обладани от различни бесове. И това ще бъде. И накрая Господ ще каже, излезте от нея, люде мои, защото се напълни с всякакъв, напълни се с всякакъв нечист дух. Аз няма да ви обвинявам, казва Исус, има кой да ви обвини. Той е на когото вие уповавате. На кого уповаваха фарисеите? На Мойсей. И сега уповават на Мойсей. Евреите и сега уповават на Мойсей. А Мойсей за мен писа. И ако вярвахте на Мойсей, щехте и да повярвате на мен. И сега аз се обръщам към евреите, защото сега евреите така, нали евреите, ние евреите, нали двата народа ще ли да бъдат да си съберат? Некъде пише в Езекиил, пише в Еремия, двата народа ще се съберат. И някои тълкователи казват, единият народ е църквата и другия народ е Израел. Не е така. Църквата си е църква, Израел си е Израел. От Израел, ония, които повярват, са в църквата. Които не повярват, жалко. Бог работи с Израел. Тая война, 6-дневната, какво е това? Какво е това? Как си въобразявате? Как разбирате? 800 милиона на арабски свят се напърли върху тях. И какво станаха? Господ, мой братовчет беше в Сирия или там, не в Йордания. И там, казва, са показали, танковете върват и изведнъж веригите им се нажежават и почват да се късат и те затъват пустинята и се предават. Веригите се стопяват. Кой ги стопява? Бог. Бог ги стопява. Няма да стане това, което са намислили антихристите, как да го унищожат. Ще дойде, но тук искам да кажа нещо за Гога и Магога, защото се разпространява една лъжа, че Рос, Мосох и Тувал, това са Рос е са руснаците, Мосох е Москва, и това са тия казаците и там кавказци. Не е така. Рос, Мосох и Тувал са живяли в Мала Азия, тия князе, и са в Западна Турция. Там некъде са били тия области. Немат нищо общо с Рос, Мосох и Тувал. Това, че си приличат Рос на Русия, ма това може да прилича. Защо? Ма защото има хиляди християни в Русия, които няма да тръгнат да се бият с Йерусалим и да воюват. Но Русия си има своите грехове там, с гонене на евреи. Московчани, ние мислиме, че са антихристи и атеисти, но когато беше атеизъма,
65-67 година аз ходих в Москва, църкви не са пълни. Църкви не са пълни с народ. Отделен е въпросът дали тия хора искрено вярват. Но аз вярвам, че вярват. Щом са напълнили църквите, бех в Одеса. Влезнах в църквата, православна църква. Пълна до вратата. На вратата застанах, не знам какъв празник. Било септември месец. Беше до вратата всичко е на колене. Всичко на колене. И повтаря цялата църква, Отче наш и символа на вяра. И тия хора не вярват. Не вярват ли? Ние така с една лека ръка. Абе украинци, като кажа, украинци, абе руснаци, абе украинци. Казвам го, защото се нагнетяват тия настроение срещу Русия. Една нощ на Възкресение Христово, нали бех на некъде, не помна на Бачо Киро, може би, и на службата, попеяхме, почерпихме си и се преврахме и аз и легнах. И изведнъж чувам глас в стаята ми, пее някакъв хор. Христос възкреси из мертвих, смерти от смерт поправ, Исус ти в огробен живот дарува. И ми проговара Святия Дух и казва: вие си легнахте да си спите и говорите против руснаците, а вижте какво правят руснаците. Цяла нощ пеят и славят името. До сутринта пеят и славят името. Предупреди ги да спрат да говорят против руснаци и украинци. Предупреди ги! И ние отидахме, маре помниш ти, или кои бехме в Нарилския манастир. И дойдоха от Румъния монаци. И като застанаха в 7 часа, та до 2 часа през нощта. И ние българите отидахме и си легнахме, а те останаха да славят Бога и да пеят, и как им дава Господ сили. А ние с една лека ръка. Кой бе? Тия там, румънци, православни, бе те... Те не са християни, бе. Те не са никакви. Съдиме това, що не разбирам. А кой им даде сила да стоят там? И аз като бех там, нали ги виждам, на колене, молят се хората. Така че никого не осъждайте. А тия хора, за да го правят цяла нощ, аз вярвам, че го правят с вяра. Зато ако не вярва човек, за какво ще стои цяла нощ да пее? И така много хора ще бъдат, които се надяват на Моисей. Господ ще ми каже, ако вярвахте на Моисей, щехте да повярвате и на Исус, защото Той писа и сред вас Бог ще издигне един пророк като мене. Него да слушате. И онзи човек, който не иска да слуша този пророк, Бог ще му дири сметка. Бог ще дири сметка. Чувате ли ме, мюсулмани, юдеи? Не искате да слушате този пророк, този пророк е Исус. Бог ще ви търси сметка за това, че не сте поискали да го слушате. Сега те твърдат сега, мюсулманите, това е Мохамед. Нали говорил съм с мюсулмани. Пророка, който Бог ще издигне, за когото Моисей говори, е Мохамед. Ама какво говори още малко преди това? И сред вас, евреите, и сред вас. А, това вика, евреите са го прибавили и сред вас, та да е оттек. Нали, те са го прибавили. Не са го прибавили. А Мохамед не е еврей. Той е арабин. Така че, нема да бъде друг пророк, освен Исус. И който вярва в Него, и който вярва в онзи, който го е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт към живот. И ако има някой, който не вярва, сега е време да повярва, за да не бъде съден. Защото ако ни съди Господ, знаете ли къде ще се намерим? Колкото и да сме справедливи. Защото на 3 или 4 места, може би 4 или 5 места, Езекиил пише, пророк Езекиил, ако заповядам да мине меч и да изтреби люди и добитък. Само трима човеци, Йоб, Данаил и Ной, могат да спасат душите си със собствената си правда. Но те не могат да помогнат нито на синовете си,
нито на дъщерите си. Те не могат да помогнат. И пак продължава втори, трети път. И ако заповядах да дойде мор или градушка, или да избие люди и добитък, или земетръс, или нещо, Йоб, Данаил и Ной могат да спасат живота си, но не могат да помогнат нито на синове, нито на дъщери. Затова, за да бъдем спасени ние, дъщери, синове, братя, братовчеди, има само един изход. Да повярваме и да го приемем за свой Господ и Спасител, за изпратен от Бога Месия, който да който дойде за нас, страда, умря на кръста, измъчван, бит, унижаван, за което има и сега свидетелства. Знаете там Туринската плащаница, 90 удара върху тялото му, има и други свидетелства. Господ е жив, а и ние сами сме Негови свидетели, защото като се молиме в Неговото име, виждаме, че Господ изцелява и благославя своя народ. Днес ние ще си спомним за Неговите страдания, за Неговите мъки, за Неговата смърт и да се пазиме, най-вече да се пазиме от греха, който лесно ни уплита, казва апостолът, и ни увързва, да се пази, ако искаме да ни бъде добре. И затова, нека да не осъждаме тия, които тичат в Кръстова гора или по разни други места, разни, как казват тия, нали, и се надяват там, като пият от тая вода да оздравеят, защото ето виждаме, че в капалната Витезда Господ беше направил така, че който влезе първо, след като се раздвижи водата от ангела, оздравяваше от каквато и да е болест. Може много да философстват хората да кажат, това е внушение, нали, те са си внушили и така са оздравяли. И ние след изцелението на Цветанка Харизанова от рак на стомаха с разсейки по вътрешните органи, тя събра целия си род там и ни покани, това вече може би една година след изцелението. И един от нейните родини, а всички тия родини беха, работеха по ОПО, нали, беха такива полицаи и казват, как от СЕЦЕ? Ти от силното ти желание да оздравееш, от силното ти желание си изпаднала в екстаз и си оздравя. И тогава брат Иван казва, абе, какви глупости говори, имате ли човек, има ли човек силно, тежко болен, който не иска да оздравее? А Исус пита тук разслабен, искаш ли да оздравееш? Има ли такъв, който не иска? Нали, интересен въпрос, искаш ли? Ама трябва да каже, искам. Ако каже, не искам, няма да бъде царе. Няма да бъде царе, защото има хора, които пред мене казват, и Господ си знае работа, ако иска да ме изцели, ако иска да ме изцели, ставам и си излизам. Няма да го изцели. Защо? Какво е това? Гордост. Гордост. Няма да го изцели. Също отпишете тук разни бележки. Бог ми знае нуждата, а защо те е срам да си кажеш нуждата? Боли ме окото, боли ме окото, боли ме кръка, какво страшно има да кажеш, какво те боли? Болят ме бъбреците, щитовидната жлеза ли не, какво страшно има да го пишеш? Бог знае. Еми Бог знае, ама той иска да чуе. Защо? Да си смириш. Да си смириш. Добре. Нека помниме и да отговориме на въпроса на Исус. Искаш ли да оздравееш и да кажеме, искам Господи, искам. Ние ще се молиме след това, след малко, ама кажи му, искам Господи, махни това, махни това от мен. Брати и сестри, помолете се пред нашия милостив Бог да подари покаяние на нашата сестра и роднина, като и покаже милост и я изцери. Сега е на химиотерапия. Бог да се прослави
сред своите си. Амин. В името на Господ Исус Христос, Бог да благодарим всички вас и на семействата ви. Амин. Бог да благослови вас. Ами вижте, при такова тежко заболяване е необходимо, който е дал тая бележка. Мирен договор. Донесахте ли ми? Да. Да. Един мирен договор на тая жена. И да се покая по мирния договор. Защото за да е болна от рак, има смъртни грехове. Има извършени смъртни грехове. Или има наследствена обремененост, има кръвнина. Има проклятие там. Ние ще се молиме, но тя ако не вярва, ще си умре. Казвам ви истина. Не да ви лъжа сега и да ви баламосам. Не се притеснявайте, ние се помолиме, не се притесняваме и тя си замина. А тя трябва да се спаси душата й. Това е важно. Душата й да се спаси. А как ще стане? Покаяние. Изповед. Покаяние. Съгреших. И я питайте без да се срамуват. Изневерили на мъжа си. Имаш ли аборти? Питайте ги. И като каже изневерих, и имам толкова аборта и Бог ще й цари. А като крие, ще си замине. Ще си замине. Ама ние ще направим една молитва и ще платим там на 40 литургии в църквата. Няма да стане, ако тя не изповяда греховете. Молитвите са полезни, нали? Не ги отпърляме, молете се. Обаче, ако не се покая, не изповяда греховете си, няма да стане. Чуйте ме. Даниел, наркомания, депресия. Найден, наркомания. Николета, душевно и психическо разстройство. Галина, вяра в чужда и религии. Моля ви се, тия хора ги доведете тук да се молиме. Няма да стане само молитва отдалеч. Тия хора трябва да дойдат да се изгонат тия демони на наркомания. Това психическо разстройство е резултат на окултни практики. Да се каже на Николета, да знае, че тя трябва да не се занимава, защото после ще стане още по-лошо. После ще стане още по-лошо. За покаяние на моя син Николай, майка му. Амин. Да подкрепим сестра Антоанета за пълно спасение, спасително покаяние, за пълно изцеление. Амин. Молете Господи в името на Твоя Син Исус Христос, помилвай Кристина, дай мир и освободи от лукавия. Освободи от лукавия, ама вие също гонете тия лукави духове. Преди малко разговарах с една сестра от Чехия, те са били там в Холандия на някаква конференция и някакъв евангелизатор им казал, не може един евангелизатор всичко да направи. Абе хора, молете се сами, бе, гонете ги тия духове от децата си, гонете ги. И тя, някаква жена на количка била, какво има, бе? Ами един е ми крак, вика, е по-къс. И наистина крака е ви. В името на Исус този крак да порасне. И крака, вика, порасне. И тя се казала, ама как, ама аз го казвам, ама Господи, аз, ама ти, ама какво ти, какво ти? Молете се за тия ваши синове. Молете се, гоните ги тия дявола от домовете си. Обаче се пазете от грех. Защото ако си вършите грехове, колкото и бележки да пращате, тук нищо не има да стане. Пазете се от греха във всичките му форми. Във всичките му форми. Защото ще дойде лукавия и ще ви подмами. Е, тук, дай сега, кой ме питаше за може ли ние да се молиме Господ да спечелиме милиона там от тотото и да си оправиме. Може, ама ще те фане такъв дух сребролюбив и после нема кой да те спасява и да ти нема кой да ти измъкне от това. Защо? Така ли е казал Господ? Играйте на тото и нема проблем. Какво казва Господ на Адам и Ева? Труд и пот да обработва земята. Работа. С труд ще си изкараш прехраната, не с тото и с лотария. Аз не го осъждам сега, нали? Един пастир има от Горна Оряховица, който е спечелил там частицата, дал половината на сиромаси, негова си работа. Той, нали, ще си отговаря.
Може Господ да му каже, дай тук в Горна Оряховица, пусни един фиш, да оправим сиромасите. Ама Господ има други начини. Така аз го мисля, пак може и да греша. Мили Боже, помогни в молитвите и усилията ни, 15 годишният ни внук Филип, да се обърне към вразумление, смирение и покаяние. Амин. Господ да вразуми Филип. Това Господ може да направи. За благословение на всички домове, за благословение на всички седмокласници в подготовката им за предстоящите матури пред 2015 година. Амин. Който пие водата, която аз ще му дам, няма да ожаднее до века, но ще стане него извор на вечен живот. Коя е тая вода? Божието Слово и Божието откровение. Думите на устата ми и помислите на сърцето ми нека бъдат угодни пред Тебе, Господи. Канара моя и избавителю мой. Амин, сестра в Господа. Търсете Господа всеки ден, живейте с Него 24 часа. Алилуя, амин. Ние сме ученици на Исус, да растем във вярата, да се учим. Дерзайте, амин, алилуя. Да се помолим за синовете ми, за съвършено изцелени освобождение и за задумяване. Добре е това за задумяване. Ще се помолим и Господ да помага, но при те да ги потърсят момите. Дали Господ няма да им ги занесе на вратата там, да им звънне и да кажа, ето ви, носят и тук съпруга. Потърсете ги. Къде? По църквите? Между християните? Моята зълба и свекъра се занимава с магии. Бог да ги доведе до покаяние. Господ да укрепи вярата на моя син Димитър за покаяние на Динко и Георги, Румяна. Бог да ми даде мъдрост и насока за работа. Амин, Роси. Покаяние за майка ми, свекървата ми и домът ми, Анна. Благодаря на Бога за работата и домът, който даде. Моля го и за покаяние на семейството ми, Станислав. Подкрепяйте ме в молитва за моята дъщеря Ваня. Нямам информация за нея, майка. Татяна е в реанимацията, да се помолим за пълно физическо изцеление. Людмил. Имам проблеми с белия дроб, Мария. Да се помолим за Илиян. Има проблем с запомнянето, баща му. Бог да му даде силна памет. Амин. Така, ако има някой, който да благодари на Бога първо и после ще имаме и кажи. Кажи. Че майка Мери беше паднала и Бог е възстанови и сега е доведо. Слава на Бога, да живе. Слава на Бога. Благодарим на Бога. Бойка Дигърка. Аз също искам да благодаря на Бога. Миналата събота, докато съм била тук, котлона ми е бил включен на максималната степен с един чайник с чай от чипки. 9 часа не бях в къщи и благодаря на Бога, че опазил дома ми от пожар. И благодарна съм. Кажи, сестро. Аз искам да прославя Бога. Моето мазе беше пълно с вода. И така няма кой, сигурно накрая отидах да варя водата. Около 10 кофи пълни съм изхвърлила. И като си мислях, така и ще
изчисти го, като си мислех, че това е повече, няма да има, обаче постепенно започна пак да се пълни, откъде нито валидъж, видима причина няма. И молих се на Господ. Не знам, все си мислех, като съм се помолила, че Бог някак си чрез човеци. Открили се откъде? Не. Започна пак по-малко, аз проверявам, започна пак да се пълни. Да. Започна да мирише на муха. И нищо, бе, нямах желание така го остави. Един ден бях на работа, моя мъж ми се обажда и зимнината ня прибира долу. Няма къде. Той ми се обажда, че съм подредил съм всичко. Викам, къде ги подреди нещата? Там в мазето. Викам, там е ужасно. Как? Ами, сухо е. И аз не му повярвам. И въобще не слизам долу, защото си представям как всичко, което толкова път съм вложила и той го е напъкал в тая мазетия. След няколко дни отивам там, чисто сухо. Абсолютно сухо. Не само я няма водата, е сухо. Това е сухо. Слава на Бога, благодаря на Бога. Всичко се е очистило и се е дръпнал вода. Ами тя напоена водата с нагизнала и... Ами добре, друг има ли да прослави Бога? Кажи. Вчера да Господ ми избави от премещия. Просто благодаря му. Благодаря на Бога. Друг? Добре. Аха, так, кажи сестра. Не може се скоро. Искам да благодаря на Бог, брати и сестри, за моята дъщеричка. Тя от малка беше с астигматизъм и все повече и повече се увеличаваше диоптера. И да, тук, когато стоихме на църква и когато брат Петър се молеше, нали, който има проблеми с очите, Господ да го излекува, и аз ми казах, ами Господи, очите на моите дете. И тя трябваше да си носи постоянно очилата, но се слагаше си ги от време на време. И аз като ви кажа, сложи си очилата и ми прочети нещо, ще казвам да не виждам много добре с тях. Тя вика, малко сигурно и се увеличи от диоптера. Трябваше да отидем на контролен преглед, който е редовния. Като отидохме и когато ни направи доктор изследване, тя казва, тя няма нужда от очила, затова не вижда с очилата добре. Казва, че няма никакви проблеми с очите, няма нужда от очила. Слава на Бога. Благодариме, сестра Маргарита. Аз искам да благодаря на Бога за това, бях го предложена да заболитва. 16-годишно момиче, което тайно ми сподели, че и предстои трета операция на главата от Туми, че има разсейки. Дреха, оставихме, молихме се и е ходила на изследвания. И изследванията показва, че е съвършено здраво, няма нужда от операция. Слава на Бога! Още едно дете, което казва, че е по-добре след молитвата, гуша има, той е в 6-ти клас. Слава на Бога! Се може операция. Цеци? Може ли да кажа нещо? Да. Изповядването, символа на вярата в методичната църква е точна и правилна. Ама ти ми даде не. Символ на вярата от методистката не. Църква? Не. Не, айде сега да не, не. Да не става тук пред... Точно и правилно е там. Аз там изповядвам. Добре. Донеси ми да видим и колко е правил. Нямам какво. Ами нищо, това дето го те го печатаха на... На някакви листовки. Не. Ама аз от ти си ми го дала, бе, сестро. Ти си забравил. Това преди години беше. Методистката църква имаше неща, които беше отхвърлила от символа на вярата. Само една дума. Изстрада. Кое? Само една дума беше пропусната. Изстрада. Тя се попълни. Коя дума? Изстрада. Изстрада? Да. И не погребан. Просто са пропуснати. Изстрада. Сега се е изнесена. А сега се е написан. Да. Е, дай Боже, сега аз казвам за неща, които съм ги видял и чул. И аз дома го имах това методистски символ на вярата, който не беше същия. Не беше същия. Сега може да се го поправи, дай Боже. Но запомнете, не може да се поправя символа на вярата, защото Ари е поправил една дума. Единосъщен с подобосъщен. Подобосъщен. И обявен за еретик. А той е бил
Вселенски патриарх не е бил някакъв такъв, какъв да е. Затова ние, които се нали, хвалят, ние православните сме най-прави и непогрешими. И там е имало, и там е имало неща, които не са заговорени. Нема какво да ги криеме. 350 хиляди българи са избити, унияти и богомили по внушение на византийски монаси. И това отслабва България и това е причина България да падне и под турско робство. Една от причини. И той е борил, той е убиец, са го канонизирали в православната църква и му четат на неделята на православието, му четат там и го величаят. Убиец на българи. Това е истината. Нема, трябва да говорим и такава каквато е истина. Борил, понеже е избил униятите и ами това са, какви са тия хора? Българи! Българи! Може да са били богомили, може да са били еретици, може сектанти. Ама защо ще ги убиваш? Помогнете им, вие нали сте по-умни от тях. Убедете ги, те да приемат точно както е. Затова трябва да говорим истината и не, ние сме непогрешими. Нема непогрешима църква, нема такава. Всички имат грехове. И православни, и католици, и... но да се отърсват от тия неща, да си ги признават, а не да ги замазват. И сега Борил ще го величаваме, цар, български цар убият. Българ убият, Борил. Сега, нека да направиме отричане, защото добре един път поне в месеца да го правиме, за ония, които не са го правили, нали, от наследствени грехове, да се изправиме, повтаряйте след мен и след това ще се молиме, защото вярвам, че по-голема сила ще има, когато ние се отречем от греховете си и тогава се молиме и тогава Господ ще действа. Но го правете с пълното съзнание, с вяра, с съзнание, неформално, защото аз чух от Господа това, който приеме мирния договор формално, няма да бъде и царен. Формално. От сърце го приемаш. От сърце признаваш, че си грешен. От сърце си изповядаш. От сърце да участваме. И така повтаряй. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Ти си изпратен от Бог Отец. Изпратен от Бог Отец. Да се родиш от девица. Да се родиш от девица. Да страдаш заради нас. Да страдаш заради нас. Да умреш на кръста. Да умреш на кръста. И в третия ден да възкръснеш. И в третия ден да възкръснеш. Заради нас грешните. Заради нас грешните. Аз съжалявам за всичко. Аз съжалявам за всичко. Което съгреших. Което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Откакто се помня до днес. Откакто се помня до днес. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До трети и четвърта рода. До трети и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците им. И от пороците им. Моля те да им простиш греховете. Моля те да им простиш греховете.
Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или кръвнина, или клетви, или магьосничества, или заклинания, или други сатанински дела, разруши проклятието и замени го с благословение. Защото като увисна на дървото на кръста, ти взема моите проклятия върху себе си. Благодаря ти, Господи, защото е писано за теб, че като дойде Божия Син, ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий, в моя живот и разруши делата на дявола. Дойди в моя дом и разруши делата на дявола. Дойди в моята църква и разруши делата на дявола. Дойди в моята страна и разруши делата на дявола. И нека да се явят Божиите дела. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с Твоята църква, с Твоите свети, и за това те приемам, за мой личен освободител, за мой личен Господ и Спасител, и за мой личен универсален лекар. И те моля, освободи духа ми от всяка демонична връзка. Спаси душата ми от всеки грах и беззаконие. Изцери тялото ми от всяка болест и всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Ти си казал, дойдете при мене всички отрудени и обременени. И аз ще ви успокоя. Дойдох, Господи, успокои ме, изцери ме, спаси ме, помилвай ме, моля те. Слава да бъде на името ти. Амин. Сега ще се моля. Господи, слава тебе, благодариме ти. Ние усещаме твоето присъствие, твоето помазание тук, за да изпълни словото си, че където двама са събрани и трима ти ще бъдеш между нас. И затова сега те молиме, Господи, за всеки един от нас, мини от глава на глава, Исусе, и докосни се до нас и помилвай ни.
Молиме те, очисти от сърцата ни всичко онова, което не ти угодно. Молиме те със силата на изцерението в Исус Христовото име, Душе Святи, докосвай се до всеки един от нас и изцерявай ни. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай сърца. Изцерявай хипертонии. Изцерявай бъбреци. Изцерявай черни дробове. Изцерявай бели дробове. Изцерявай панкреаси. Изцерявай жлъчки. Изцерявай и премахвай язви. Премахвай гастрити. Колити. Изцерявай обмяната на веществата. Нормализирай функциите на всички жлези. Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай кости. Изцерявай стави. Изцерявай, Господи. Алелуя! Алелуя! Изцерявай, Господи, слава Тебе! Алелуя, слава Тебе, Господи! Благодариме Ти, молиме Те също така, изцерявай психични заболявания. Алелуя. Ето предлагаме пред Теб Николай на сестра Марта, внука й. Той е в психиатрична болница. Изведи го оттам, Господи. Изцери го и помилвай го. Молиме Те и за други демонично натоварени, развържи ги и цери ги. Молиме Те, Господи, за по-добра работа на Йонка. 12 часа с тия разширени вени, не може да стои права, половин час почивка. Промисли за нова работа. Молиме Те и за Русица за работа. Молиме Те за Кристина, развържи от този дявол, който тероризира целият този дом. Влез в този дом, разруши делата на дявола в дома на сестра Розалия. Разпръсти нечестивите от този дом, прослави се в този дом. Молиме Те, Господи, за Димитър, освободи го от страха. Молиме Те за Атанас, развържи, Господи, от демона на алкохола. Молиме Те за Радослав, развържи го от алкохола. Господи, помилвай всички тия люди. Ти ги знаеш, преди да бъдат написани тия бележки, ние ги издигаме и те молиме. Прати ангела си да занесе бележките пред Божия престол и заповядай, Отче Святи и праведни, да се изпълни волята ти във всеки един представен в тези бележки. Твоята воля да господарува в техния живот. Който е за освобождаване от наркотици, освободи го. Който е за освобождаване от цигари, освободи го. Който е за освобождаване от хазарт, освободи го. Който е за освобождаване от алкохол, развържи, освобожди тия люди. Техните родители, баби и майки викат към Тебе, помилвай децата им, помилвай внуците им, Господи. Молиме Те за нашите поплът роднини, прибавяй ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се, привличай ги към себе си, говори им на сън в нощно видение, чрез обстоятелствата. Господи, ето ни нас тука, употреби ни едни, други, за да се срещнем с Твоите чада, за да им кажем две думи за Теб. Отварай врати за благовестие пред всеки един от нас. Господи, помилвай страната ни и народа ни. Господи, намираме се в междувластие сега и ние Те молиме, помогни да се избере правилно правителство и правилните човеци да влезнат в това правителство. Разкрий грабителите на България, които и да са американци, руснаци, каквито и да са. Разкрий делата им, Господи! Ти си мощен и силен и ги виждаш къде се крият по швейцарски банки. Където и да са, разкривай ги! Разкривай ги, за да има страх от другите! Господи, смили се над народа ни, помилвай страната ни, прекрати наводненията, прекрати бедствията в България. Смили се над България, Господи! Слава да бъде името Ти, опази България от
катастрофални земетресения и наводнения и други бедствия. Молим те за нашите сънародници, които са по чужбина. В Германия, Чехия, Унгария, Словакия, където и да са, по Европа, Франция, молим те за брат Пламен. Боже, благослови го и му дай откровение, видение, разбиране, къде да остане занапред, в България или във Франция, заедно с семейството си да бъде с децата си и с съпругата си. Господи, благослови чадата и чадата на чадата му. Господи, благослови и помилвай оние, които ломят хлеба на живота Божието Слово и разнасят благовестието. Радост им давай, мир им давай, здраве им давай. Тия, които дръзват да излезнат и да кажат две думи за Тебе на Твоя народ. Помилвай, Господи, Твоите благовестители, милост за Твоя народ, слава да бъде на името Ти. Господи, ето Ти попита парализирания, искаш Ти да оздравееш. Господи, всички тук, които стоим пред Тебе, искаме да оздравеем. Изцери ни, Господи, и благослови ни. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти. Господи, на силите, благодарим Ти, славим Ти и Те величаеме. Ние Те молиме да докоснеш уния наши брати и сестри, които са в болниците, които са по болничните легла, там където се смили се за тях. Молим Те, Господи, за състоян. Изцери го и развържи го съвършено за Даниел. Развържи го, освободи го. Молим Те, Господи, за Мартин в Германия. Съвършено изцерение. За Мартин на фичето си най. Съвършено освобождение. Помилвай го, има нужда от Теб, Господи. Освободи го от амбицията да се препира с родителите си. Мир дай в душата му. Молим Те и за други, които са утеснени. Молим Те за Теодора, за брати, които разчитат на тия камъчите там, да разчитат на Тебе, който си умрял за тях и за нас. Помилвай ги, върни ги, Господи. Молим Те и за други, които са се отклонили, са се отдалечили от Тебе и от църквата. Там, където се да се свестат и да се опомнят като блудния син, и върни ги в кошарите си, между които да бъде и Николайна Страцецка и другия Николай Лиляна. Господи, връщай ги към себе си. Слава Тебе, Господи! Молим Те за тия, които имат финансови проблеми. Промисли, помогни им да се свестат и те и да се обърнат и да потърсят Божието царство и Неговата правда, и Ти си готов изобилно да разрешиш финансовите им проблеми. Слава да бъде на името Ти. Милост за домовете ни. Опази домовете ни от крадци и разбойници. Не допускай, Господи, тоя празник американски Хелоин да се настанява в България и да травмира децата на България. Господи, дай мъдрост на родителите да не угаждат на децата си и да не им купуват тия вампири таласами. Господи, вразуми родителите, слава Тебе, молим Те, опази страната ни. Господи, от лъже учители, лъже пророци, не допускай в Твоите събрания да се издигат фалшиви пророци, които да си налагат волята. Господи, помилвай ни. Сине Давидов, бъди между нас и с нас, бъди в нас. Господи, прости ни, каквото сме съгрешили, откакто се помним и сега, когато ще пристъпим към Твоята кръв и Твоето тяло. Господи, със страх и трепет пристъпваме и го правиме, защото си ни заповядал да си спомняме винаги за Твоята смърт, защото Ти умря, а трябваше ние да бъдеме там на кръста. Благодариме Ти, благодариме Ти за Твоята смърт, за Твоето търпение, благодариме Ти за Твоето възкресение. Благодариме Ти, Господи, за силата, която даваш на църквата и на Твоя народ, да можем да се движиме, да се събираме. Господи, благодариме Ти
И за тия братя в Сливен, ние сме се молили миналия път да се разреши проблема им, защото са ги изхвърлили, извадили са го от неко помещение, но са им дали друго помещение. Ние ти благодарим, че те могат да събират Твоето име. Молим те за всички други църкви, деноминации, братя, сестри, които са отеснени и няма къде да се събират. Отвори сърцата на управници, на кметове, на ръководители, да дадат помещение на тия човеци, които ще се молят, и за тях ще се молят, и за страната ни, и за народа ни ще се молят, за да дойдат освежителни времена от Господа върху българския народ и българската държава. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце. И сега искаме да Ти се помогне с молитвата, Отче Святи и Праведни, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята, хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на наши длъжници, и не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, пред всички векове, светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и скрата и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и на Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда Комуто се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Добре. Отче Плахи, благодарим Ти, че има достъп до Твой благодатен престол, чрез Твоят възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус, който отвори широко вратата, като се разкъса за вас при Неговото възкресение. И не бе достъп до този благодатен престол, а Ти казваш Слово Си, престол на многообразната Твоя благодат. Сега те се молим, Отче Благи, в името на Твоя възлюбен Син, да благословиш тези люди. Тези дрехи представляват техните тела. Те са обръжени. При Тебе всичко, което ние не знаем причината, но ние знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек на земята, който да е живял и да не е съгрешавал. Но Ти ни казваш чрез пророкът в Твоето Слово,
че в раните на Господ Исус Христос ние сме изцелени. Затова се молим се, Отче благ, да действа със Святия Дух в сърцата на тези люди, да възгориш тази вяра, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И затова ти се молим да действаш със Твоето Слово и да възстанови всичко това, което обедено е. Твоето Слово е мощно, творческо. С това Слово ти си създал световете, с това Слово си създал и нас човеците. И ти казваш в Словото си чрез псалмопевеца. Изпращаш Словото си и то ги изцерява. И ти се молим да изпратиш Своето Слово и тези люди да бъдат съвършенно изцерени. Духове лукави и болесни, да причиняваме тези страдания. Заповядаме ви в името на Господ Исус Христос. Напускайте телата им, напускайте умовете им, напускайте духовете им, напускайте душите им и напускайте техните домове. Ние ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И ви нямате нито дел, нито участие. Вън бракове лука. Отивайте там, като Бог е определил място за вас. Не се връщате никога. Не връщате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Амин. Ако има откровение, казвам. Отпуснах да благодарим на Бога, че днес посети стана рязко студено. И да се молихме Господа след малко по-леко време и ето тук може да е студено, но не както беше. Продължаваме се, молим Господа. Не се молихме, ама казахме миналия път дебел сняг, голям комат. Къде? Къде? Въобще рани. Добре. Се благодаря на Бога за това, което ми помага и прави за мен. За Николай, като спомена на сестра Марта, мерна ми се някакъв велосипед с някаква... Имат разправи, да. Те имат разправи във входа там. Някаква кошница, като зелка имаше вътре, можах да е нещо зелено. Зелка. Като зелка. Да, да е витамини повече. Не салами, а витамини. За брат Пламен не беше ясно, но плуг и го виждам все едно уред на някаква нива. Ами, като че ни се мерят два коня, но бяха кафяви. Да работи на нивата. Да работи в света, където Бог му даде възможност. Друго. Има ли друг някой? Няма. А? За правителството, брат Петре, се моли за новото правителство. Да. Да бъде избрано и виждаме една динена кора. Какво аз не разбрах? Виждам една динена кора за динена, ще бъдат избрани. Правителството му подлагат динени кори, за да се празоли. Кой му ги подлага, то се знае. Богаташите. Милиардерите, те им подлагат динени корички, да се празолят и после те да отговорят. Така, за изцеленията, които се моли, значи виждам един мъж, който е взел едно мече и боядисва една стена в бяло. Оправете си домовете на сърцата, очистване, покаяние. За Николай на Марта, значи виждам една... Една нова кола, кафява нова кола, отзад така я виждам, както е паркирана отзад. Ами не знам, може би ако си купат нова кола... Не знам. Може да, да идват на църква. Дома на... Пастор Димчо предлага да я докараме тук на църква, ще видим. Сега, извинявай за малко само, ако има някой, който има кола и иска да помогне на Марта, да я закара от тях, те живеят в Сердика до Екзарх Йосип.
Обувния завод. Моля? До обувния завод. Да, обувния завод. До екзарх Йосиф там, психиатрията, на обед или вечер от 5 до 6. Ако има такъв, нека се обади. Нали, да помогне, защото тя взима такси 11 лева, обаче пенсията му е 130 лика за колко, 125 ли такова, 135 лева. Съставя пенсия за такси, къде? По-напред. Така, давай хора. Ако има такъв, да се обади. Така, за дома на сестра Розалия виждам, че светят две малки фенерчета. Такива фенерчета с батерия. Още едно фенерче трябва да свети. Тримата да сте едно. Така, за празника, американския празник, виждам една перка, която е във вид на ножове обаче. Всяка част на перката е нож. И се завърта. Еми, много деца ще пострадат от тая глупост. Много деца ще се събудат в психиатрията и после родителите и ходят да им купуват дрехи такива с черепи, с кости. И после, кой е виновен? Те, родители. По телевизиите, журналистите се обличат като вещици и като такова и го рекламират като... И показват магазини, къде се продават и казват, че американците са похарчили 7 милиарда долара, а нашите по 50 лева дават за костюм. И направо журналистката каза, аз съм облечена като вещика. Давай на там пак, че хората... За дрехите. Търсете и ще намерите, почукайте и ще ви се отвори, защото който търси намира и който почука ще му се отвори. Така.